Форумът се провежда в рамките на 3 дни. Той е част от националната програма на Министерство на образованието «Иновации в действие». Ние бяхме свидетели във вчерашния ден на представяне на такива иновативни практики за Южен Централен регион, където се представиха различни иновации от училищата в областите Смолян, Пловдив, Пазарджик, Хасково и Кърджали. Имаме щастието да сме домакини, регионално управление на образованието, съвместно с професионална гимназия по икономика, на този регионален форум, както и на мобилността, която днес се осъществява. По този начин ние можем да популяризираме както професионалното образование, така и това, което ние предлагаме като училище. Този регионален форум има за цел да представи различни иновативни модели за обучение на децата или, както е и при нас, и за възпитание на учениците. От училището домакин представиха иновацията, по която работят за първа година – отглеждане на мурсалски чай и изработване на продукти от него. След като вече мурсалския чай го отгледаме, трябва да изработим три основни продукта. Първият продукт е студена напитка мурсалада, вторият продукт е сапун от мурсалски чай, а третият продукт е бомбони, които ще ги наречем мурсалинки. За участниците във форума беше подготвена и музикална програма. Всички се включиха и в хорото, което по традиция се играе в гимназията по икономика, всяко голямо междучасие.